Продажба на гласове имаше и пред нашата камера. Екипът ни във Видин успя да се внедри в сложна схема за търговия с вота на хората. Какво мотивира хората да дават своя глас срещу пари? Това ще ни разкаже сега Марина Цекова. Марина, добър вечер. Добър вечер. В момента държа в ръцете си един списък с няколко имена, които бяха категорични, че днес ще дадат вота си за партия, която ние посочим. Тук са записани дори и застъпниците, които ще гарантират, че тези имена ще дадат вота си за нас. Всъщност това са само една част от тези 120 гласа, които ни бяха подсигурени от група роми в Ломската махала стадиона. Интересното тук обаче, че ние плащаме за един човек, но този човек ни носи 2 гласа. Как се случва това? Нека да видим. Лом, дни преди изборите. В ромската махала стадиона време за губене няма. Надаването за гласове отдавна е започнало, а семейство Йосифови все още чакат най-добрата оферта. Не чакаме изборния ден и надаваме от сега. Предлагаме по 100 лева за глас. Бързо разбираме обаче, че надаването е не само между партиите, но и между членовете на семейството. Зад гърба на другите Запрян ни кани в дома си. Адресна регистрация Монтана, Лом, Фалма. Офертата. Освен в Лом, хората, които ще ни осигури, ще гласуват и на още едно място. Тоест 100 лева за един човек и 2 гласа. Тук гласуваме. От тук превоза Лубов Козлодуй. С този лист той посочва, че е временен жител, да речеме, на Козлодуй. От Централната избирателна комисия ни увериха, че гласуването на 2 места в България е почти невъзможно. Но двамата братя са категорични. Предполагам, че се прави това. Абе, правилно е, бе. Иначе за какво се ни Отлагаме плащането до изборния ден. А през това време, зад гърба им, се срещаме с другата част на семейството. Племенникът им и негов приятел. Колко човека казваш, че имам 45 човека. Нали тия хора са реални? Да, реални са. Моите 16, там съм ти казал, толкова казвам пак, нямам повече. За първи път обаче се доверяват на непознат купувач на гласове. Причините са ясни. То почти всички тръгнаха да раздават пари латко. Ама ти от ГЕРБ ми даваха една оферта. Колко твоите са? Колко си дай? Бареков дава много, ама той, знаеш как дава? На тия големите риби, къде се занимават. Да. А така, да идеш ти при него, примерно, няма повече от 70-80 лева Бареков няма цена. Половината махала е платена. На тия на ДПС са давани парите. За ДПС по 60 лева. Настояваме в изборния ден да видим с очите си гласуването. Вътре в Федачо ставаше един кръг, за да знаем, че вие гласувате. Аз го казах. Аз съм го казал на всички. Да си снимаш телефона да видим. А след гласуването резултатът. Да. Точно така. Така бюлетините автоматично стават невалидни. Продавачите обаче искат парите си. В уреченото време и час срещат камерите ни. Защо се занимавате с продаване на гласове? С никога не сме се занимавали, госпожо. Имаме го записани. Чакайте, момчета, стойте. Елате да ни разкажете, нали сме тук? Защо се занимавате с продаване на гласове? Кога си видял, че съм продал гласове? Имаме го записано всичко на камерата. Никой не е продавал никакви гласове. Вие? Как ще си продавам гласа аз? След излъчването на репортажа, прокуратурата се самосезира, образувано е досъдебно производство. Коментар на държавата очакваме утре. Марина Цекова за платеното гласуване във Видин. Благодарим ти.